Фолк Радио на здраве представя Бъдете с най-големите хитове на поп-фолка през годините. Всяка събота и неделя от 14 до 18 часа. Ретро хит парад. И след рекламите, още от това, което обичаш да слушаш. Имаш болки в гърба и кръста, чувстваш скованост. Какво ще кажеш за един масаж? От древни времена хората знаят за чудодейните ползи от масажа. Открий ги при нас. Студио Ера 2011, град Любимец. Ние предлагаме класически лечебен масаж, релаксиращ, антицелулитен, спортен или стимулиращ. Запази си час на телефон 038 10 20 47. Остави се в ръцете на истинските професионалисти. Студио Ера 2011. Когато сватбата на вратата почука, ти не дей се лута, нас избери и штура веселба вдигни. Потърсете в интернет сватбарско.com за своето парти или сватбено тържество. Сватбарско.com. Стил, опит и професионализъм. Не чакайте последния момент. Резервирайте дата сега. Телефон 0878 200 302 или на www.сватбарско.com. Време е за парти. Всеки ден между 6 сутринта и 12 на обяд. С повече народна музика. Фолк Радио на здраве. Фолк Радио на здраве.